Четвърта поредна неделя пловдивчани се събраха в 12 часа пред Централната поща, за да протестират срещу окупаторските американски бази в България и членството на държавата ни в агресивния военен блок НАТО. В протеста се включиха активисти на партия „Атака“ и членове на други родолюбиви организации. Те изразиха своето желание за пълен неутралитет на страната ни и за излизане от военния блок НАТО, в който ни натикаха управляващите, без да попитат българския народ дали иска да членува в него. По този начин държавата ни става мишена както на собствената ни освободителка от турско робство Русия, така и мишена на терористите от Ислямска държава. Новите ни господари не се интересуват от българския народ. Те се интересуват само от нашата територия, която е много важна тук, особено за Балканите, защото е казано, че който владее България, владее и Балканите. И именно ценността на България за нашите нови господари е само като територия, за да могат да прокарват своите интереси тук, не само на Балканите, а и на целия свят. България в момента е страна членка на НАТО. Има бази, които се използват от американските войски, така и от другите членки на НАТО. И по този начин ние сме поставени в опасност и както това ни задължава спрямо подписаните договори, да участваме в всеки един военен конфликт на НАТО и на Америка. В сегашната ситуация в Украйна, в този размирен конфликт, ни задължават отвъд Атлантика ние да подкрепяме хуманитарно, дори и военно, войските, сражаващи се срещу Донбас, Донецката република и другите страни, които се противопоставят на НАТО и Америка и агресивната им политика. Днес тук сме се събрали, за да покажем, че ние българите искаме свобода. Свободата ни заминава през именно неутралитета на България. Защото на нас ни е писнало вече един път, бяхме в Варшавски договор, сега сме в НАТО, а къде е България? България няма. И затова ние тук призваваме всички български граждани, които се чувстват такива, да застанат на наша страна и да вдигнем свободно главите си и да извикаме, че искаме свободна България, а не искаме България окупирана от разни нашественици, в дадения случай именно едни далечни хора, които живеят зад океани, да идват тук и да определят нашето бъдеще. Нашето бъдеще е в нашите собствени ръце и ние искаме да управляваме нашата съдба самите ние, а не някой друг и най-вече от Вашингтон. В момента имаме подразделения на армия, които не се контролират. Ние сме заявили тук, дошли да заявим, че трябва да се чуе гласа на българския народ. Защото нито ни питаха дали искаме да бъдем членове на НАТО, нито ни питат сега да има ли бази и командни центрове. Традиционно протестът продължи с шествие по централната улица на Пловдив, с скандирания „НАТО вън“ и „САЩ фашисти, световни терористи“. Протестиращите бяха особено разтревожени от пристигането на американски пилоти в авиобаза Граф Игнатиево за провеждане на 10-дневни военни учения на българска територия. Пловдивчани категорично се обявиха за мир, сътрудничество и приятелство с Руската федерация. Те декларираха своето желание за провеждане на национален референдум против членството на България в НАТО, като се подписаха в подписката, инициирана от партия „Атака“. Подписката върви от началото на месеца. Тук сме така от обед излизаме. Горе-долу интерес има, хората проявяват интерес. Който не е запознат с случая му обясняваме и има сега и провокатори, по някакъв начин ги отбиваме, но повечето хора са заинтересувани от този въпрос, проявяват интерес, подписват се и подписката върви добре, мисля, че ще имаме успех.